Това е V060. Той може да поддържа едновременно използване на две батерии. След като свържете захранването, затворете капака на батерията. Затегнете и след това монтирайте антената. Добре, сега започнете с калибрирането. Задръжте бутона за калибриране без да го пускате. И включете общия превключвател. Когато видите, че мига, включите превключвателя на дистанционното управление на разстояние над 50 см. И когато чуете звуков сигнал, калибрирането е успешно. Левият раменен бутон е бутонът за светлината. При първо натискане светлината мига. При второ натискане светлината свети ярко, а при трето натискане светлината се изключва. Този бутон е за бункера. Отворите. Прозорецът се отваря. Когато видите, че GPS на дистанционното управление показва, можете да пуснете във водата насочете дистанционното управление напред и задръжте първия бутон. Извършете калибриране. Когато чуете звуков сигнал, калибрирането е завършено. В този момент ще бъде принудително изискване да изберете място за кацане. Това е зоната за риболов. Задръжте ОК, за да изберете място за кацане. Определете начална точка. Близо до брега. Когато индикаторът спре да мига, фиксирането на точката е успешно. Избутайте двата джойстика напред. Задръжте десния бутон и при звуков сигнал активирайте круиз контрола. Отменете круиз контрола още веднъж. Това е нашата. И първа точка. След като изведете лодката на известно разстояние, нека определим втората точка. Натиснете втория бутон отляво.